Здравейте! Аз съм Лили Бакалска, най-новия влогър, който наскоро започнах. Или вчера си направих страницата и качих едно видео Don't Judge Challenge. Така, искам този първи клип да ви покажа нали, какъв съм като човек, каква съм като човек. И искам просто да ви покажа. И така, при мен в някои мои клипове ще се явят Ивет Богданска. Хай! Станислав Топалски, моят режисьор, сценарист, автограф. Да, но автограф! Здравейте, хора! Моят талисман. Точно така. В някои други клипове може да се появят и други актьори или други образи, които ще ги има в описанието, нали, Facebook ще ги пусна в описанието. Станислав Топалски е задължително, Ивет Богданска. Моя Facebook е Лили Бакалска. Ще има също така и Йовко Чулаков, Иво Геров, Наска Топалска, айде може. Може да я пусна. Йоана Топалска. Нали така беше? Ей! Сестрата на нашия сценарист е Йоана Топалска и Венци Даскалова. Това са моите хора, които много обичам и много ни се доверявам. И сега в този първи клип искам да кажа, нали, какви ще са клиповете, видеята ми. И така, ще има различни предизвикателства, ще пускам различни постове в Facebook и като коментар искам да ми казвате, нали, какво да направим за истината или се осмеляваш, някакви такива или нещо. Аз се вдъхнових да стана влогър от Емил Конрад, който уникално много ценя като човек. Въпреки че не го познавам лично, аз го ценя като влогър, като човек, като всичко. Нали? И добре, горе-долу е това всичко. Ще има много видеа, които можете да гледате на моята страница. И така, благодаря ви за вниманието. Това бях аз, Лили Бакалска. И това е, дано да ми харесвате страницата и да се видим някой. Ако харесвате клиповете, дайте палец нагоре. Палец нагоре. Yes.